Подаряваме на Андриан телевизор, втора част. След като е крещя по GSM-а, ние почти размислихме да му подарим телевизор, но ще му подарим всяка година на спирката на обща изкеф. Не е ли там? Да. The fuck? Стандо, с рожден ден. Си жив и здрав. Подарих ми така да си гледаш филмите. Да, разбрах какво е. Ще от мен. И така. Много са късните и. Много не крещи, бе. 5:30, бе. Не. 5:47 идва автобуса. Обаждай се на Бая. Бая? Да. Знаеш, половина право трябваше да го Стеро, заве стеро. Може да ми мъсто ме нямаше защо. Половинто стражо, Значи, виждам ви бягат там, махам там и аз виждам гледаш нагоре. Викам, видяха ме, айде нагоре. И да ги влизат бока аз. Човек, където оставим подаръка, бе. Ами аз казах, дайте, оставайте го, идвайте. Да, човек, то... Ти сапунка ли правиш са? Сапунка ли правиш? Да. Как си? Андриан, аз съм ти баща. Чакай. Не, аз съм бе. Какво ти? Еми, трябва да видиш. Познай. В смисъл... Рамка. Не. прозорец от колата на Джоус. Да. Цапане с мозък. Знаеш ко? Айде сега се върнем, ще вземем после такси. Ти ще вземем такси. Еми, Супер, да дойде на 32-ри път.